То малко трудно сега да отговоря на този въпрос, защото... Като цяло, какви са ви вижданията? Хубаво нещо. За младите особено За всички. нещо висше, нещо Влюбвала сте се, предполагам. разбира се. Сега влюбена ли сте? Сега вече всичко е по-леко, по-чуя. За ревността какво ще ми кажете? Няма. Това е хубаво. Или в рамките на нормално. Да, то, който каже, че не е ревност, значи лъжи. По принцип, Така, добре. Всеки ревнува. Благодаря ви много. Да ви дам една отстъпчица за нашия магазин. благодаря ви. Заповядайте. Магазини Мания, 30% отстъпка с това талонче. Тук гума на първия.